Видяхте! Току-що записах интрото, без да съм пуснал запис. Браво на мене! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където аз и монстъра ще минаваме поредното ниво. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Да ви напомня, че днес ще съм нажил в стрим канала, като най-вероятно ще започна около 17:00. Има две сигурни игри, които ще играя. Една от тях е Fortnite, тъй като връщат OG сезона и ще бъде брутално. Като ще цъкаме с корка. А след това ще остана сам и ще играя Resident Evil Village. Линк към стрим канала ще откриете долу в описанието, а сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така... Здравей, монстре! Чакай, бе, пич. Чакай да те вдигна. Опа, опа, опа. Гледай. Ой, фарах ти козирката. Айде сега, кой ще правиш? Кой ще правиш, бе? Този пък. Айде нагоре! Така. Ма чакай, каква е целта? Еми, не знам, да мине мапа! Тоест, препятствия. Тук имаме скок, по-скоро не. Тук ще ни трябва дъската. Да, трябва да я качим. Хвани ми дъската. Ще хвани ма. Айде, преносители на отпадъчни материали. Защо отпадъчни? Не погледни на тази дъска, каква е на... Чисто нова е, брат. Това, ако е отпадък... Това е всичко, но не е чисто ново. Би ли я поел? Ти ще поемеш друго. Айде. Така, давай, качвай си зад ти. Дръж. Да видим ти мъркът ни на какво ниво е. Хей! Спънат кон такъв! Кво направи? Тай! Паднах без да искам и не знам защо се качи. Не ме ли видя, че се падна ти, брат! Пах ти, магарето! Спънах се. Спънал си се направо. Давай. Да, стой да изправя. Чай сега. Дръж оттам. Давай. Застани от... Мале, че си, брат, трябваше... Абе, как ще върху нея ще повдигнеш леко? Не бой се, не можеш. Трябваше друго да направиш. Добре, сега ще го направи. Давай, дръж. Какво правиш, бе? Млъкни, бе. Хвания. Това правя... Не мога! Завъртя малко към мен. Какво направи ти, бе, Вуд? Брат, ти я бъгна! Гледай го, какво направи. Ох, ще я щупа тази дъска. Така. Не пипай, не пипай. Хвани! Това правя? Така, идвам. Хванах я, идвай, батко. Ето. Добре. Чекпоинт! Номер едно! Пуза мен! Абе, батко, взимай го той чудо. Така, тука трябва маймунската. Боже, се метнах просто. Видях! Чакай, че някакъв дрънчи по Дискорд. Ужас, кринч. Това е Фокса, нали? Не знам, май Алекси, куцак. Айде, бе! Брата, ръка! Не можеш да се хвареш, тя отрежа! Може ли да... Знаеш какво ще направи то така? Просто ще я сменя. Оп! Айде! Абе! Пак се прави това, аз въобще не мога да ги стигна. Добре. Еми... Знаеш какво, чакай! Не, брат, се сдал се му сред 100 раз, аз като падна и ме мята настрани. Ох, добре. Да. Брат, не се чеши отзад да се хвани! Брат, добре, не се чеша също. Раз, два, три. Опа, айде, аз съм тука. Искаш да ти покажа начин, по който можеш да го минем и не го направихме. Ще се закачиш отгоре, нали? Да. Чакам. Браво, бе! Ей, тос монстъра много умен. В отрицателния смисъл. Падна! Падна! Ей! Ма ти, веро, си много спънат. Не знам защо. Сега няма да ти взема чекпоинта, докато не го минеш. А ти знаеш, че реално финалът е там зад нас. Защото виждам огромната парзалка, по която трябва да се пуснем. Май. Виждам те как падаш. Не виждай, бе, хубаво. Хубаво да ме виждаш. Аз ще си пусна да изгледам Титаник, докато дойдеш. Ще взема чекпоинт за след малко, не мога да те чакам. Ето го правя. Качих се на това най-отгоре. Добре. За малко. Гледай го като някаква пияница. Айде, добре. Чакай, че ми писах олигофрени. Монстъра, давайки зор да свършим по-бързо. В същото време монстъра. Как е, бате, че Фокс е олигофрен? Сега трябва да се качим догоре, за да направим така, че топката да пада върху това и да ни изстреля ето там горе. Така че, отивам. Няма да чакам. Ще го направя сам.
Даже ако искаш да стани направо на това да те изстрелям. Да, не мога да застана, защото топките го удрят много тук. Ма чакай де! Аз дори не съм го мръднал. Ми мръдни го. Стой малко. Ето сега ще преместя тази невероятна дъска. И оу! Аз летя! А, да, какво? Само че това се бъгна. Ау! Майко, аз не бях на правилното място, ето тук трябва да застана. А, не бе, чакай, видях го, добре. Добре, вземаш едва... камък. Така? Аз дори не мога да отида толкова на високо. Моля, ти първия път го хвана! Ааа! Ти си много дебел, мръдни се, мръдни се! Мръдни се ти, бе! Ааа! Защо? Я не си дръж ръцете нагоре, докато не стигнем. Не, пак не става. Майко, колко сме... Възможно най-на ръба. Стой. Ей, сега ще стане. Аз паднах. Аз не успях. Е, сейм. Маре, каква е тази мъгла, бе? What? What the fuck? Знаеш, подскачи нон-стоп. Чакай. Айде, бе. Чакай, че се прекърших. А! Леле, за малко! Човек, за много малко. Ама аз го направих така, иначе не ставаше. Ами вързало ти е! Ето, хванах се. Ето бе, направи го точно както ти аз го бях направил. Вау, wow, да, да, е, добре, да, добре, добре. Майко, нищо не виждам. Не! Бъгнах играта! Брат! Добре, извадих си я. Така, това ми захапа ръката за секунда. Опаля, време е за чекпоинти. Тук сега ще ни трябват жици. Къде си, бе? Монстре! Не. Падна, нали? Здрасти. Ела да вкараме тази стопка. Чакай, че пътувам. Нагани го това. Свали го още надолу. Трябва да го вкараме. Още малко. Оп! Оп, готово! Така, дърпам ръчката. И сега ще играем на пинбол, гей. Трябва го насочим. Абе, насочено си е. Не гей. Е насочено. Кюфтак мастия. А, верно не е насочено. Така. Добре, да е, стой. Ами, върти пак. Мисля, че така е горе-долу. Не е перфектно, но се надявам в умията да го вкара. Давай, върти, върти. Върти го, той е. Ай, че си щупих глезена. Ох. Така, добре, изстрелвам. Айде, дърпай. Раз, два, три, удри! Карахме ли го? О, да. Браво бе! И сега какво стана? Ще сега активираме този бутон и ще падне ето това. Добре, добре, това ми хареса, това ми хареса. Така. Сега там имаме домино. Оп, оп, оп. Плюп. Е, супер беше. Взимаме Фокса този каза, че е PS1. Кабелак. Така, Васе. Оу. Карим то кабел. Къде синя? Синя е надясно. Предполагаме от тази страна. И тук има е някаква кутийка и... Аха, разбирам. Брат, обърках го, помогли ми да го изкарам. Съжалявам, виж ме къде съм. Този бърза! Къде отиде? Чакай, може да изкараш кабел, пич? Не си изкарал кабел в играта ли някога? Е, сега ще виж. Добре, ще остава сам да го изкараш тогава. Идвам. Добре, сега ще го изкарам. Отивам да сложа... Бутона, аз ще взема кабела. Така, давай. Видяхте! Пах, ти спъна тия човек си. Така, гледаме провал номер 2. Провал номер 3. Здрасти. Така, здравей. И сега... Пак ще се изтресеш, нали? Ей, не мога да повярвам. Така. А, нямаме проблеми. Идем. Добре, взех кабела. Дъмбаради, мбаради, ма съм монстър и съм дам пол, но не ме вижда никой. А, защо се въртнах отново? Не знам. Така. Здравей. Така, сега да не объркам кабелите, че... Чакай, го шмугна кабелот. Пусни бе, аз ще го вкарам. Аре, ей, ще ти удръжа ръката, пусти го бе! Добре, оправи се. Yes. Муш. Ай сега дръж да изкарам този кабел. Ай, изкара го. What? Добре, преди защо не излезе? Чмугвай.
Ще го шмугна в теб. Не. Как? За мен е синьото, за теб е червеното. Имаме си цветове. Ей, кривак! Оп! Айде! Вентилаторс. И не се хванах. Браво на мене. И то не се хвана. Аз дори не знаеш, че трябва да се хване. Мисля, че автоматично ще ни сложи някъде. Да, то... Трябва просто да се засилиш. Оп, айде, готово. Правя сейф. Или? Да, правя сейф. И ето насам по дървото, малко тързан. Това е моята част. Ти си бавен с катеренето. Не съм бавен с катеренето, аз съм професионалист с катеренето. Така... Не, сега ще се хване за мене! Пусти ме! Брат, спря ми цялата засилка! Чакай, ще засиля, много хубаво. Гледай как ще засиля. Опа! Вау, мръдни! Мръдни! Не, аз ще засиля. Няма да ме засилиш, бе! Ти какъв олигофрен си? Какво правиш? Засилвам те. Да, да, виждам, отрицателно. Стига се бута, стига се дърпа, така няма да стане нищо никога. Не се дърпам! А, ето, заповядай. А, виж колко те засилих. Е, нека дърника. Обърках висиката. Е, сега ще виж, ти какво ще направи. Ама... Отчаивам се. Пусти ме! Монстър, играйки си с последните ми нервички. Така. Аз си отивам насам да видя кой мали бич ми надреме за една глупост, да ти я правиш ти. Тук натискам някакъв бутон. Там е пълна скука. Аз активирах това. Почва да ме върти. Да, идвам. Оп. Айде насам. И съм отгоре. Идвам. Правя сейфа някъде падна. Ага. Леле, само ако падна. Е, ще паднеш долу и ще го направиш отново. Ето, ти си буквално на една... Добре. Височинка. Хванах се. И хелло. И той падна. О, тук има диванче. Аз actually няма да седя и да обикарам по-сушно. Монстър, ела, за тебе ще опъна дивана. И след това... Видях го този диван, ама ти не го опъна, ти го развали. Знаеш какво? Чакай. Непослушен си. Ей, непослушник! Шита удара! А не мога го дигна, да, браво. Не мога да си дигнеш бастуна, браво, на тебе. Ай, давай. Пускай се по това, ще се хвана за тебе. Изчакай ме! Изчакай ме! Добре, умирай тогава. Няма да се държиш за мен, не ми пука. По-добре да умра. Еми, добре, умирай. Чакай, стой! Не. Ай, чао. Не, бе! Хванах ти го. Дали, бе? Пак ти изрода. Айде. Сейф. Чакай, че не мога да спра. Виж, намерих яйце. Аз съм яйцето. За какво ми е друго яйце? Така. Добре, айде да взимаме яйце. Не, тук трябва да го поставим, да. Айде малко пак. Тарзан. Абе, брат, едната ми ръка винаги е бъгнала за траното. Не знам какво става. Ти много бавно се катериш. Това съм го забелязал. Се катеря бавно. Това не се плаща, аз какво да направя? Не знам как... В принцип, никога не съм толкова бавен, само днеска. Да. Не знам как на такива неща. Не съм се катерил бързо колкото тебе, не знам какво говориш. Катерянето винаги е едно и също. Да, но... Ти го правиш по различен начин. Не го правя по никакъв различен начин, просто някой път ми бъгва ръката зад главата и не знам защо. И това става много рядко. Аз съм горе, аз съм горе. Е такъв ден явно. Ето, взимам яйцето. Така. Тук какво пише? Не знам, аз Юли... Някаква Юлиан. Година. Ти падна, защо падна? За да постави яйцето. Оп, готово. Добре, отваря се. Тук. Няма нищо ли, сериозно. Еми, да. Идва. Тук има някакво кристалче. А някакво подобие на рая ли трябва да е? Не знам. Жилто, къде има жилто? Добре, аха. Аз взех синьото. Сега трябва ли да го доставя, разбира се. О, о, мале, год съм. Трябва да те изстрелям за жълтото май. Не, аз сам трябва да се изстрелям. Е, можеш ли? Няма, не мога да вляза отзад. Трябва да го включиш. Не знам това е вентилатор, бе, брат. Абе, Васе! Кво? Ти трябва да включиш вентилатора, за да ни издуха. Добре, давай. Гледам как падаш. Добре, спря се, не мога да повярвам. И после ще влезем в някаква фуния. Изчакай! Спокой, бе.
Не бой се. Що се притесняваш? Що се притесняваш? Имам ти твърде голямо доверие. Затова се притеснявам. Не! Не успя да го фърля. Мале, видях го това. Това го видях. Беше на косъм. Ау! Майко мила, колко яско ме изстреля. Отсреща. Ай, гледам те. Човек, то едва се върти. А ти знаеш, че обаче на... Стой! Ама стой там, бе, пич! Добре, моля да питам на какви наркотици си. Не мога го сложа! А, успях. А, добре, аз си мислех, че работи когато си иска. Ти просто не си го слава. Ти даже и не влезе в унията. Това го видях. Защо? Влезе ли? Какво направи? А, добре, влезе. Така, взимам чекпоинта. И тук сега има някакви контейнери. Ай, в контейнер! Ай, не, в контейнер, трябва да се пустим по това. С какво? Ай, с контейнера. Давай. С контейнера. Айде де! Чакай да го избутам да... Ето. Само внимай да не го пусне, защото това е към финиша. Да, стой. Стой. Ай, не пипай. Какво правиш? Не пипам. Ти го движиш. Добре, влизам. Ай, не! Не! Влязам! Не! Ти си олигофрен. Избутах го, защото се опитвах да вязам на успех. Да, и аз ще го таковам. Не, аз ще го бутна. Добре, да стой. Заслужавам да го направя вече. Да, заслужаваш. Знаеш ко? Чакай сега. Ще ме засилиш без тебе ли, бе? Не. Не, бе, влез. Ама влез ще си... Ето, аз мога да го върта. Давай. Пускаме се. Е, това лети, е. Лети. Контейнерско състезание. Майко мила. Леле, ще... Не! Ама защо не се държиш отвътре, бе? Леле, главата ми! И това ще го обеся. Майко ми... Пак бъгнахме всичко. Вай. Пусти ме. Добре, излязох. Къде си? С контейнера ще финишираме, така ли? Аз не знам дали ще можем да го откараме обаче. Стой. Че сега ще всичко може на този свят. Добре, да е. Стой! Давай. Пуф, паф. Тука си на дясно. Оп, дрифт. Леко закачихме. Давай към финиша. Оп, още малко. Давай. Опа, let's go. Еми, GG. Добре, беше наистина забавно ниво. Надявам се на вас да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао. И до скоро.